Това е голяма стъпка, не само защото 15 години не се говореше за разширяването на Западните Балкани, а защото дори в началото на този мандат, през 2014 година, ако проверите тогава речта на сегашния председател, господин Юнкер, Западните Балкани бяха споменати съвсем мимоходом и изобщо не присъстваха в приоритетите и в целите на този мандат. Още повече тогава господин Юнкер счете за необходимо да каже, че през неговия мандат разширяване на Европейския съюз няма да има.